Добре. И стигнахме до тема, която вече наистина е нормативна. Защото в тази тема на практика сме извадили нормативни изисквания, свързани с определене на задължения, с изискване за задължения за определение на писмено определение на начин на извършване на работа. И специално за тези неща, даже извадката е доста сериозна. Това в материалите, които сме ви подготвили, сме ги систематизирали, така че бърза справка да може да се направите и съответно да видите при вас има ли го или го няма това, което нормативната база изисква. Веднага ще кажа, че много често организация по поддръжка на машини, съоръжения и така нататък, много добра се прави къде? В фирми, където има въведена система за управление на качеството. И това се приема като изпълнение на изискванията на стандарта. Реалността е, че това е нормативно изискване. Всичко, което се прави в изпълнение на изискванията на стандарта, реалността е, че всъщност е нормативно изискване и най-накрая заради стандарта е изпълнено. И много фирми не знаят за това нещо, защото къде се намират основните изисквания по отношение на организацията на безопасна работа и поддръжка и обслужване на машини, съоръжения и така нататък на работно оборудване. Къде са тези изисквания, които казват какво трябва да направим, за да осигурим безопасна работа с работно оборудване? Наредба 7 от 99-та година. Само там. Изключваме СПО-та, където има специфичните наредби и компресорните инсталации, но наредба 7 не задава. Така че от 166 член беше нататък до 187 някъде са много важни. Прегледайте си ги. Макар че ние сега сме извадили някой от тях. Но първият въпрос е това какво е? Машина или работно оборудване? Или не е нито едното, нито другото? Инструмент. Инструмента машина ли е? Зависи. Инструментът работно оборудване ли е според вас? Да. Ами да видим. Да, електрическа машина. Да видим. Пак един дълъг текст, но това е понеже официалното определение на машина. Машината е нещо, от което поне една част се движи и то тя се движи благодарение на не на човешка или животинска сила, а, нали, говорим за двигател, за движване с двигател. Няма значение какъв е двигател. Това е машина. Нещо се движи и е задвижвано не от човек или животно, а от двигател. Вижте определението за работно оборудване. Всяка машина, значи апарат, инструмент, лопатката, инсталация, устройство, уредба или съоръжения, използвани при работа. Тоест изискванията на наредба 7 по отношение на безопасна работа с работно оборудване обхващат всички тези неща, включително лопатката, тъй като инструмент. Трябва да го имаме предвид. И така, какво казва наредбата, рамката, по която ние трябва да вървим, за да си организираме безопасната работа? Тя казва, че трябва да бъдат правилно инсталирани и използвани. Тоест, ние трябва да осигурим рамката, документалната рамка и организация за правилно инсталиране и правилно използване. Трябва да бъдат поддържани в добро състояние. Значи, ние трябва да осигурим рамката организационна за поддръжка в добро експлоатационно състояние. Трябва да бъдат използвани само по предназначение. Пак организационно да го осигурим и от подходящо обучени работещи. И ние това трябва да осигурим на ниво организация, на ниво фирмена документация да се го осигурим. И така, да почнем от начало, нали, с хубавата част, когато имаме нещо ново. Нова машина, оборудване, и тогава, за да осигурим добрата организация, значи първо тръгваме с документацията, която ще получим от доставчика, от производителя. Какво изисквате вие или очаквате да получите или получавате от доставчика или производителя, съответно. Те са документи, изготвени от производителя.
Инструкция за експлоатация, те наречения паспорт. Да, това е линкото паспорт. Декларация за съответствие. Декларация за съответствие. Ами, тук са. Всъщност, в инструкцията за експлоатация трябва да има такава част безопасност. Нали, в наредбата за съществените изисквания, оценка на съответствието на машините, там е записано член 111 или беше нещо от този род, е записано какво трябва да съдържа инструкцията за експлоатация. И там са и частите с безопасност, с поддръжка. Кой да? Член? Кой ами не съм сигурна, 111 ли беше? Наредба за съществените изисквания, оценка на съответствието, да, защото те там казват производителя какво трябва да осигури. И там е описано какво трябва да съдържа инструкцията за експлоатация. Наредба за съществените изисквания и оценка на съответствието на машините. Въвежда да и наречената машина директива в България. Там е записано, че тази инструкция за експлоатация трябва да има и указания за начина на поддръжка. Ремонт и така нататък на машината. Защото това е някой път спорно. Не, то не е спорно, ами се практикува, за съжаление, от някои фирми, които са авторизиран представител, имат и собствен сервис и те не дават документацията в частта поддръжка и така те задължават и след като изтече гаранционния сервис, ти да сключиш договор с тях, а те задължени всъщност да я предоставят, когато имаш квалифицирани хора, по тази документация те да се извършат поддръжката. Добре, инсталирахме или то дори преди още инсталирането би трябвало, като имаме тази съпроводителна документация, да направим какво като организация? Да осигурим правилното използване, използването по предназначение. Писмени инструкции за използване на работното оборудване. Кои бяха четирите точки, които задължително трябва да присъстват в една такава инструкция? Спомняте ли си? Монтиране, експлоатация, поддръжка. Четири. Иначе има практики там за да, по системи, по СБЗР и по качество, всякакви нали, точки има, но има четири неща. Условия за използване на оборудването, предвидими ненормални ситуации, правила, изисквания за безопасна работа и четвъртата точка е, няма може да не цитирам както трябва, нали, но извлечени от опит правила за безопасност. Реално погледнато, четвъртата точка, като купите една нова машина, няма как да я има, нали? Вие нямате опит с тази машина, което създава малко прецедент, защото нали, идват ви на проверка и казват, няма ли четвъртата точка. Ми нямаме. Имало е случаи, когато директори са глобявани фирми, че инструкциите им не съдържат тези четири точки. И те казват, как да не съдържат? Има го всичко това написано. Обаче може един инспектор да чете дума по дума всяка инструкция, за да намери, че ти си изпълнил изискванията. Какво е решение? Простичко решение. Служи ги тези четири точки като заглавия и ги бълни, нали, да виждат. На четвъртата може да я сложиш и напишеш. Към момента няма допълнителни правила и изисквания, извлечени от опит, нали, но трябва да се виждат. Никой няма време да чете 100 инструкции, за да види дали съответстват на изискванията. Графици за ремонт. Добра практика от системите по качество, но всъщност реално нормативно изискване. Ние трябва да осигурим поддръжката. И в наредба 7 пише: ремонтите на работното оборудване се извършват в съответствие с изискванията на документацията от производителя, утвърдените графици за ремонт. Какво? Най-често се пропуска дори и в тези неща ги има. Дори в фирми с добри практики, с системи и качество и сбут и така нататък, в тези графици се включва основното производствено оборудване. Забравя се какво? Забравят се кари. А те са си сериозно работно оборудване, все пак, да кажем. Забравят се машини, оборудване, които са свързани с поддръжка в
тъй наречената ремонтна или механична работилница. Забравят се. И такива, които са, нали, са спомагателни, да ги кажем, съоръжения, когато се прави списъка и съответно графиците, които се определят. Така че помислете, ако дори да имате система по качество, помислете този списък на машини и съоръжения и графиците съответно, дали наистина оплащат цялото работно оборудване. Ремонти. Значи напред, имаме графици за ремонт, направили сме ги. Наистина, всяко едно оборудване е вътре. Но не трябва да забравяме, че когато се извършва ремонт, се изисква да има документ преди пускане в експлоатация, който е свързан с доказване на безопасните му качества. И вие казвате, ма ние имаме протокол за пускане в експлоатация след ремонт. И в този протокол пише, оборудването работи. Та то може да работи и пак да не е безопасно, нали? Липсват предпазителите. То работи. Ама предпазителите ги няма. Та, ако имате такива документи или някъде в Excel ще бъде в фирмена система, а там интернет и така нататък, ако се документират ремонтите и съответно пускането в експлоатация, вижте има ли част, изреченице, фраза и така нататък, където е маркирано не само, че е проверено и работи вече, но и изискванията по отношение на безопасна работа на това оборудване са спазени. Да знаят хората, нали? Защото някакът се забравят тези неща. Някакът дори хората въобще не се интересуват за предпазител. Той е дошло и без предпазител, защото трябва да го връща с предпазител, примерно. Но някакът е махнато, ние всяка седмица го ремонтираме това оборудване. И по-добре да не го слагам. Проверки. Всичко това е написано в наредба 7. Първоначална проверка. След преместване на друга работна площадка, това какво е? За преместваеми... какво да се сетя? Ама не, то може и да не преместваем, просто си го премести. Да, това веднага се сещам, примерно тези, примерно асфалтовите бази има, които в зависимост от това къде е обекта, някога и бетонови такива възли. А може да е нещо по-простичко в края на краищата. Преместваш труп от една работилница в друга. Да. А макар, че виж, тук има при промяна в местоположението един вид не на друга работна площадка, ами от този ъгъл в този ъгъл. След продължителен период на престой. Колко продължителен период на престой? Ден. Това означава ли, че ние в лицето, нали, от името на работодателя и работодателя трябва да каже след колко продължителен период на престой се прави проверка нова. Трябва, нали, някак трябва да го маркираме това нещо. Защото иначе сме уязвими. Преди няколко години един смъртен случай, точно така, 3 месеца не е работило оборудването, пускат го в експлоатация, гръмва, смъртен случай, инспекцията казва, не е направена проверка след продължителен престой. Ама ние, ако във фирмените документи сме казали, че е 6 месеца престой и тогава се прави проверка, нищо не мога да ви кажат, нали? Гръмнало се след авария. След авария, периодичната проверка, да, това е в рамките и на графиците за ремонт, но вижте, всяка една от тези проверки се документира с протокол. Така е по наредба, искат протокол. Са, ако го документирате, определите да се документира по друг начин, не мисля, че това ще е някакъв проблем. Но така ти някой каже, що не е протокол, ами защо е в там, интернет, в системата, няма да има проблем. Но все пак аз го връщам внимание. Работно оборудване в агресивни среди, специфично, периодични прегледи, но периода как? Нормативно, но нормативно, за съжаление, няма. Така се оказа, нали, че, например, сме търсили за резервуари, цистерни и така нататък, които са съхранение на киселини, да кажем, и се оказва, че не са под налягане, просто един резервуар, и не е казано на какъв период трябва да се прави тази проверка.
И тогава какво трябва да направим? Да потърсим съпроводителните документи. За да видим там производителя дали не е казал подобно нещо. Ако той ни е казал, тогава сме длъжни ние да се го определим. Да, точно такъв е записът на редба, да се определят с вътрешен нормативен акт. Което автоматично на какво навежда на мисълта, колеги? Че щом работодателя го определил, това става какво? Задължително. И не противоречи на нормативните изисквания. И като определи, трябва да е ясно кой има ангажимент да го прави. И кой да го контролира. След това, добре, направили сме организацията, графици, инструкции, как ще се документира пускането в експлоатация, какъв ще бъде протокол или въобще как ще стане, трябва да видим кой да се определи. Защо? Писмено. Работодателят предприема необходимите мерки, за да осигури използването на работното оборудване да бъде ограничено до тези лица, на които е възложено да го използват. Как е възложено? Тук може да е подлъжностна характеристика. Може да са процедури, може да са други фирмени документи, но сигурно ли е при нас, че е ясно на кого, какво е възможно да използва. Пак обръщам внимание да не се ограничаваме само до това, което ни е основно производство на оборудване, защото там винаги, нали, така се съсредоточаваме и забравяме придатъците, помощните така звена. Но и защо е важно? Защото пък тези хора трябва да бъдат обучени. Как? Ми, нали имаме инструктаж допълнен с обучение. Инструктаж на работното място допълнен с обучение. И ето казваме тази длъжност, съответно, на човека. Инструктажът ще бъде допълнен с обучение заради работата с съоръжение, машини. Програмата за обучение ще ги имаме описани. И ще е ясно, че е обучен човек. Ако имаме нова машина, сега много често казват, абе тя нова, ама е същата. Вече имаме 5 такива. И аз казвам, съвсем същата ли е? Винаги, както са разположени бетоните, примерно, дори само да има включване и изключване, ако на тази всички 5 машини включи отляво, изключи отдясно и на новата, така ли е? Да не са разменени. Защото ако са разменени, това веднага е предпоставка за грешка. Значи не е същата. Обърнете внимание, колеги. А сега го няма. Какво? Ръчни инструменти без двигател. С лопатата подходящо обучени. И та. Ами така са написали. Така са написали, колеги. Направя. Ама не, имаш ли ще... Няма да лежат покривите с метла. Ама на покрив! Ама на покрив! И те за работа на височина са инструктирани, ама за работа с метла. Какво беше? Аз ли с метла, извинявай за лиричното отклонение, мога да ти кажа как правим да държи метлата, има ли метлата дръжка, да не се усуха, да не се навежда, да не се извива рязко. Защо? Защото може да стигна до мускулно-скелетно смущение. Не, знаете ли, съвсем сериозно. Значи правим обучение. Не, да ви кажа, имам нещо. Правим обучение за опасни вещества, но то включваше и практическо разиграване на почистване на разлив. Тоест имаше определено място, предварително, разливаше се едно е такова. Петно. Нали, с масло. В случая бяха трици, няма значение дървесни. Хора от участниците в обучението си извършваха цялата работа, нали, да си, там състезавахме се, две групи и т.н. Нали, за да бъде реално. Интересното беше, имаше две лопати, нали, съответно известното за събиране. Аз, нали, не се давам, веднъж се включих в състезанието, нали, все пак и аз го правя, нали, тя не е само команда ми, как казвам как се прави. И един от опитните работници ми направи забележка. Той каза следното, защото аз съм хванала лопатата пола в края. Ако е много, от моята гледна точка беше, че ако е хвана по-близо, ще съм много наведена. Не, ще съм много. Аре, за изцапване не се притеснявам. Ще съм много наведена и затова по-в края.
нали, аз си пазя кръста. Обаче пък той каза, да, фания всъщност по-надолу, защото това постоянно вдигане, то вече е тежко. Като си хванала по-близо, съответно няма толкова да ти тежи, по-лесно ще го вдигаш. Вижте две различни гледни точки. Нали, моята е да не бъда постоянно наведена, да съм по-изправена, но като съм по-изправена, повече вдигам. Нали, нещо уж елементарно на пръв поглед, но той е стигнал до извода, правилен не беше, с наличното оборудване, наличните лопати, аз съм съгласна, че неговото може би вече по-правилно. Та, наведено му по-малко, нали, правиш... И като, как да кажа, лосто първи род. И като дължина на движението, разгъване. Амплитуда. Да. Така че, нали, и това може да е нещо. Кой ще извърша поддръжката? Отново, вижте. Монтиране, само заметили сме изучавали. Няма да се отклонявам, защото има и специфики, които са важни, нали, дори при почистването и са една от мерките, за да не стават злополуки с подхлъзване и падане, но това е пак друга тема. Монтиране, демонтиране, изменения, настройка, поддръжка и така нататък от първоспособни и какво? Определени за съответните дейности. Еми, сега как определени? Доказах му. И го определих, и го определих. Значи, някъде писменно е ясно кои са тези, които имат право да го правят, за да може да следиш ти и правоспособността им, ако се изисква такава, да е в край на края. Но пак, има ли го някъде това нещо? Поддръжката, какво пак да обърна, защото тук, нали, монтиране. Те са всъщност много добре са написани, демонтиране, изменение, настройване, какво е поддръжката. Но, малко по-конкретно да подходим. Осветителни уредби. График за почистването на осветителите и подмяната на изгорелите лампи и ремонт. И няма. Имате ли? Питам. Как става подмяната? Ама знаете ли кога питам? Като види, че няколко лампи не работят. И тогава питам, ако всичко свети, добре. Хайде, сега няма да се заяждаме, нали, за график. Ама като видя, че не работят няколко лампи, първият ми въпрос е, не работят, защото, нали, ви е прекалено светло, нали, вие специално, нали, сте ги демонтирали. Ами не, ами те е така. Добре, а как става тогава? Ами... Викаме бай бам, да е сме. И така нататък. Какво беше? А бай бам, има ли каква? Втора квалификационна група да не сменя лампите. Веднъж годишно. Тук не е състояние на осветителната уредба, наличие на стъкла, решетки, мрежи. Важно ли е това? Ами при едни колеги в склада беше паднало цялото осветително тяло. На косъм, нали, да бъде върху, защото 4 метра, нали, като ти падне на главата, нали, знаете какво е можело да стане. И тогава чак правят проверка и на останалите, все пак е нещо хубаво, не са се ограничили да сложат ново тяло и установяват, че при монтажа някой си е спестил шайбите, тези законтрещите шайби. И всичките всъщност са вече в такова състояние, нали, готовност да паднат. Та ето ви. Имали сме случаи и в туалетна беше паднало осветителното тяло. Да не забравяме туалетните. Да не забравяме складовете. Имали сме случаи в офис. Нали, падат. Във всеки офис трябва да има такова нещо. Какво, графика ли? Графика и нямаме... Няма изключение, това е енергообзавеждане. За вътрешното. Вътрешно. Наред, да. Ими, за съжаление... Какво беше? Ще отговоря както отговаря Министерството на социалната политика. Наредбата ни предвижда изключение. Сега. Ама вие, ако имате с наемодателя договор, който той се грижи за това, Защото може да нямате право, само от наемодателя в първостерни хора, добре, как е организирано? Да видим. Конкретни задължения за определение на някакво лице или лица или упълномощаване. Извадила съм от различни нормативни актове. Колко от вас имат
определено с заповед длъжностно лице, което да съхранява досието на вентилационната уредба. А колко има досие на вентилационната уредба? Поне проектната документация. Или... Добре, а колко знаят къде се намира проектната документация? А, добре, има напредък. Защо? Изпочихте ли си, колеги, вече? Съжалявам, че съм. Ама аз го търся да ви кажа, да се чува. Особено ами там, където става въпрос наистина, ами вентилация на места, свързани с заваряване. Ами вентилация на места, където се работи с опасни вещества. Важно ли е да работи качествено? Ама при другите не е толкова. Офиса не. Ама пак, ако сте под наем, значи... Компресори, компресорни инсталации и уредби. Задълженията на работещите, в това число на длъжностите лица, ръководещи и контролиращи дейностите, се определят от работодателя в писмен вид. Значи там спокойно към инструкцията, нали, си вкарвате текста, но нали, както се разбрахме, най-добре е наистина да си погледнете всички инструкции за безопасна работа и да си вкарате такава точка отговорности и задължение да се напише отговорност за изпълнение и контрол на тази инструкция се възлага на Еди Полис. И както каза колегата, ще си позволя да каза, в инструкцията беше записано, че отговорност за изпълнение и контрол по изпълнение на инструкцията, по спазване на инструкцията за безопасна работа носят ръководителя на звеното, работника и органа по безопасност и здраве при работа. И те към кого се насочиха? И той каза, махнахме органа. Не органа, от инструкциите го махнахме. От инструкциите, не? Нали, и останаха само ръководителя, нали, работещи и махнахме, че ОБЗР има ангажимент за спазване и контрол по тези инструкции. Нали, вижте, как се го организирате? Електрокари и мотокари. Мисля, че това всички го знаете, които имате кари. Нали, напомняме да наречените ръчно водими електрически високоповдигачи са какво? Електрокари. Сещате ли се? Ама писмено записано. Ти си ходиш, обърнете внимание. Наричаме ги ръчни колички. Която ти не се возиш на нея, ти хващаш и се управляваш, нали, повдигаш и така нататък. Това е електрокар. Изисква се правоспособност. Ами, ръчно водим електрически високоповдигач. А, в коя наредба беше упоменато? Наредба е едно, мисля, че за правоспособността на управляващите такива кари и защо са описани всичко, що на законотворца разбира под думичката кари. Ако някой от ако въпросът беше зададен от някой от абонатите на Спут Норми Практика, влезте, има процедура, свързана с организация на безопасната работа с кари. Там много аз съм го разписала, какво е по наредба, снимки има и така нататък, и за да сте убедени. Но наредба 10 казва следното. За управление на кари се допускат само оправомощени с писмена заповед на работодателя лица. Как? Тези лица как могат? Може ли да напишем, че право да управляват кари имат всички лица, които имат правоспособност? Аз смятам, че и по длъжност може, ако наистина всички с тази длъжност имат право и ние ще следим за тяхната правоспособност. Или че може да се напишат всички от звено Ерико Еси, всички работещи в склад. Това означава, че пак е ясно, нали, определено кои са, смисъл като звено работещи в склад, не близащи. Би могло, защото връзката е, че, нали, какви са двете правила, за да може някой да управлява кар. Да е правоспособен и на 5 години да си потвърждава правоспособността и да е оправомощен. Нали, едното без другото не може. Но когато ти си ги оправомощил с писмената заповед, оттам можеш да следиш, защото работодателя е ангажиран с това, да им поддържаш правоспособността. Ако напишеш всички, които са правоспособни, освен да си водиш някакъв списък на правоспособните, да следиш, ама идва да си го актуализираш, не е ясно
идва някой, който е правоспособен и директно, щом той си идва на работа, е новоназначен с правоспособност, директно има право. Може ли това да доведе до проблем? Как? Моля? Ние така сме написали, че всеки, който има правоспособност, има право. Каква е разликата между това да си правоспособен и да имаш право в конкретното предприятие да я си прилагаш правоспособността? Да ти е възложено тази работа. И какво следва от това да ти е възложено? Да ти е казано, че ти имаш? Ами имаше там едни правила за движение на карите на територията на предприятието. Нали? Какви са тези правила? Ами кой е, примерно, кой е с предимство, като този, който излиза от, примерно, този, който излиза от склада или помещението, или този, който влиза? Има ли някакви други специфики с ограничение на скоростта? Освен ако не сме се изхитрили да си сложим, нали, механизирано да има ограничение на скоростта на карите, така и да искат, не могат да карат по-бързо. Това е добра практика, вместо да се мъчим, да ги гоним да карат по-бавно, слага се ограничителя и всичко ти е наред. И разни такива правила, свързани с конкретните изисквания в предприятието. И човек, който има правоспособност, след като бъде оправомощен, той трябва да бъде запознат с тези правила. И тогава вече... Товарно-разтоварни работи, още нещо, което вероятно ще ви изненада. Товарване, разтоварване, претоварване на тежки товари се извършва след оценяване на риска, това го знаем, и мерки за безопасност, и под ръководството на компетентно лице, определено от работодателя. Как може да бъде написано това? Ами в инструкция, ето пак отново казваме, при извършване на работи, примерно прекия ръководител ли ще бъде лицето, начални смяна ли ще бъде лицето, това зависи от нашата фирмената организация, но някъде да го има записано. Първата част, а какво означава компетентно лице? По подразбиране ли прекия ръководител е компетентно лице? Да. Щом е ръководител, значи е компетентно. Има специфики. Ами нямаме официално обучение, нали, за товарно, разтоварно, някаква програма и така нататък, но трябва дали ще е запознат изрично с нашите правила, които са създадени за товарно-разтоварни работи. Фирмено обучение или инструктаж, в неговия инструктаж, началния на работното място ще е запознат, да има компетентността, нали? Да знае какво ръководи и нали, за какво да следи. Нали, но някъде ние трябва да сме казали кой е този, който ръководи. Стелажите. Няма значение какви са. За съжаление, там има един такъв момент, в наредба 12 е за товарно-разтоварните работи, там има един такъв момент, че е казано какви проверки трябва да се правят. Нали? Може би голяма част от вас са запознати. Седмични на 6 месеца пълна, три удар и там има едни проверки на опаковките. Трябва да има процедура. Не е казано изрично, че работодателят трябва да определи кой ще прави проверките, ама то логично ли е? Освен това при механизирано зареждани стелажи, т.е. такива, които се зарежда с кари, трябва да има документирана тази проверка. Всичките проверки. Значи, логично е, че ние трябва да упълномощим или да определим човека, който ще извършва тези въпросни проверки. Достатъчно ли е да напишем една заповед и да кажем началник склад, да извършва такава проверка по арика процедура даже. Да. И дневник, и дава да си прилагаме формата. И човек какви проверки прави? Какво означава пълна проверка? То няма никога представа човека от стелаж. Какво трябва да гледа? Дали ще е чеклист? Дали ще е инструкция? Чеклистът е най-доброто. Защото никъде, за съжаление, в нормативната база няма описание. То вече, нали, знаете и за стълбите няма. В старата наредба за стълбите отдавна отменена. Има подробно описание, нали, кое считаме за увреждане.
За тела още не съм намерила, не съм гледала в стария правилник дали го има. Нали, но има ги в стандарт. И ние трябва да го кажем на този човек какво да проверява. Редовно какво виждам? Примерно, стелажите не са закрепени за пода. Има 4 дупки долу, дето няма в тях нищо. Или по един. Някой път така се отпуска, да кажем. И чак, примерно, бяхме на един такъв одит, аз му казах на човека, който отговаря, нали, там за безопасността, нали, нали, знаеш, че това нещо, ако падне, ще убие някого и ти ще отговорен. И на другия ден всичко беше монтирано, закрепено както трябва. Но не е само това, има и още 7-8 неща. Скелета! Монтират, демонтират и така, какво? Еми има тук, колеги, определено от работодателя квалифицирано лице и работещи, които са получили подходящо специализирано обучение. Няма в България програма, няма упълномощени фирми, не е задължително да е външна фирма, която е направила обучението. Има го като рамково изискване, как ще се направи, какво беше въпрос на организация.